Дискът от Фестус е една от най-големите загадки в археологията. Този артефакт е открит през 1908 година в Минойския дворец в Фестус на остров Крит. Той съдържа 241 символа, подредени в съвършена спирала. Приема се, че е създаден около 1700 година преди новата ера, в началото на разцвета на минойската цивилизация. Но наистина ли дискът е това, за което го приемаме? Свидетелство за една все още неразчетена минойска писменост? За разлика от много други известни находки, той никога не е бил подлаган на пряко научно датиране. В резултат на това, някои изследователи поставят под съмнение неговата автентичност, докато други го смятат за безспорен шедьовър на минойската цивилизация. Без цялостно научно изследване, дебатът за автентичността му продължава и в наши дни. Повече от век, неговите символи устояват на всеки опит за разчитане. Може би някой ден, нови научни анализи най-сетне ще дадат отговор на два въпроса едновременно. Какво пише върху него? И наистина ли дискът е автентичен?